security check, чекирах ми багажа. От 25 кг позволени, моквър беше 15 кг, а тежеше мега зверски. В момента че са 10:20, самолета от Доха трябва да кацне в 11:10 и вече ще почват да ни качват. Качваме се в самолета. Сега всичко е по разписание. Няма да има закъснение. Очакваме в Доха да пристигнем на време. Enjoy. English. Също има възглавница, слушалки и одеяло, което след малко излитаме. Много е топло, точно за мен. Отивам да си взем багажа, под пауза на мечката и към хотела. За тези, които възнамеряват да идват до Доха, накацани си отделете поне 40-50 минути, защото на имиграционните беше нещо страшно. Сега отивам да видя дали ще ми седи още багажна лентата, защото закъснявам с час. Човека от трансфера ми извънна и ми каза, че ме чака на пристигащия, ама дали ще ме чака, не ще съзнай. Обаче двете ленти не мога да видя. Първи минути в Доха. Времето е супер топло. Това се вижда дали по кожата ми на лицето. We believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it. Let's do the one that keep the passion. Respect. Oh yeah. Let's do the one that can imagine. Respect. Oh yeah.
make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Cause we can see it. Here's to the one that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the one that can imagine. Respect. Oh yeah. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. ده كل ده انا قلبي دق انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. حسي بيا يا جميل ايوه يا جميل حبيبي نصيبي حبيبي نصيبي. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. مرة واحدة قلبي طار عيونه دول Добро утро на всички, часът е 6:20. Днес малко по-рано станахме, защото в 8:10 ще ни вземат от хотела и отиваме на 4-часово сафари в пустинята с язене на камили. До сега не съм скачвал на камила. Имах възможността да се кача на камила в Дубай, но тогава не знам защо не се качих, нямам се представа, не помня. В момента съм в лаунджа, ако мога, да, тук по-точно е лаунж на самия хотел. Може да видите много приятно местенце. Там горе ни е ресторанта. Тук вече след 5:30 като стане, вече почва да се съмва. Да, очаквайте кадри от пустинята. Остават ни около 3 дни тук в Катар. За сега много ми хареса престоя. Готови сме. Човекът от сафарито ми писа, че до 4 минути ще е при мен. Днеска е много по-топло. Надявам се да имам време, като се вибра от сафарито, да си направя още един басейн. Първо да съм по-раден на басейна, защото после иначе няма да имам време в България. انتي يا دنيا هنيا انا شعلة في النار. الجمال ده مية مية كل شي مية مية صار يدنن كل الناس زي الحرامية. حبيبي نصيبي حبيبي نصيبي. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه تقولي لا ما تخلينيش كده وحدي في حالها. أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقولك لأ كده كفاية حبيبي. مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا. أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقولك لأ كده كفاية حبيبي. مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا. يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، ويا ما استنى قلبي يوم ورا يوم. حبيبي أنا كنت بحلم بيك
أنا عمري ما كنت بغيب عيونك عايشة جوايا كفاية في الفراق صديق لقينا في بعدنا نهاية أنا عمري ما كنت بغيب عيونك عايشة جوايا كفاية في الفراق صديق لقينا في بعدنا نهاية يوم ورا يوم حبيب أنا كنت بحلم بيك بعينيك ويا بستنى قلبي يوم ورا يوم حبيب أنا كنت بحلم بيك بعينيك. Здравейте на всички! За съжаление, трябва да спрем по-рано. Изнаха непредвидени неща. По лични причини трябва утре на 31 декември да пътуваме за София, България. Събрахме багажа и си тръгваме от Доха с хубави спомени. Отново бих се върнал тук. Просто за хотела нямам никакви забележки. От храната до престоят ми беше по моите надежди. Всичко беше без никаква забележка. Това, което се отнася за полетите, са доста удобни. Близо мисля, че 10 години от София имаме директна линия до Доха. Повечето от вас знаят и повечето връзки за Доха за другите екзотични държави, като Малдиви, Шри-Ланка, Тайланд, Бали, стават през Доха. Да. Благодаря, че гледахте влога и очаквайте, може би през новата 2025 година, нови влогчета, нови пътешествия и нови Adventures The Visited Countries. Готови сме, може да тръгваме. Здравейте на всички, ето че дойде нашия момент да се тръгваме от Катар. В момента е 2:30 и чакам моето Uber такси да дойде да ме вземе. И около 3 ще съм на летището, направо там ще се